Хайде заедно да разопаковаме новата кутия за месец април на Charlie Wild. Много се вълнувам за тази кутия, защото книгата, която са избрали, е издадена от тях. Когато отворим кутията, това, което първо виждаме, е този красив дизайн. Пише: твоята месечна доза щастие е тук. Винаги дизайнът и артикулите са много красиво опаковани. Първото нещо, което виждаме, е ето тази красива картичка. Аз съм наполовина агония, наполовина надежда. В кутията може да намерим тази чантичка, която е термо. Така изглежда отвътре. И е персонализирана. Тук пише моето име Шени. Като размери, мисля, че е доста добре. За плажа, като отидем да си сложим водичка, нищо за хапване. И като казахме нещо за хапване, имаме от тези сушени плъчета, или как се водят, не съм много сигурна. Тази година те имат читателски клуб и всеки месец за хората, които са абонирани или са оконли абонамент, получават и този стикер, който да си лепим на паспортите, който ни беше изпратен януари месец. Следващото нещо, което ще ви покажа, е ето тази керамична солничка. Идеята им е да слагат периодично различни къщички, така че ние да си направим като селце. Мисля, че като размери е добре, не е много голяма, не е много малка. Аз бях малко скептична, понеже съм попадала в различни рилсове на такъв тип къщички и си представях, че доста ще бъде те си отворят горе, но мисля, че е доста удобно за използване. Ще видим дали на мен ще ми влезе в употреба. И звездата на кутията ни е книгата. Много е красива. Казва се Рецепти за въздействие на Сонали Дев. Порезките са много красиви. Те си ги правят също. В сайта може да видите различни книги, които предлагат извън абонаментните. И много се вълнувам. Нямам търпение да я прочета. Надявам се да ми хареса книгата, доколкото четох е романтична, забавна, перфектна за пролетта. До скоро!